Намираме се в село Априлово, където вследствие на дъждовете в последното денонощие селото отново е еднажеднено. Виждате зад мен около метър или над метър вода в централната част на селото. За това се случва за трети път тази година. Тук на място са екипи на гражданска защита, на пожарна и аварийна безопасност, на енергоразпределителното дружество. Имаме информация, че се очаква пътят на Муртаг Колчево да бъде затворен, вследствие на скъсаните диги в района на Конак и Мартина. Да. За трети-четвърти път се наводняваме. Обилния дъжд. То когато завали дъжд, ситуацията е същата. Прилива реката от 5-6 места. Колко къщи има за... 4-5 къщи има заляти в момента с вода. Ситуацията за момента е такава. Голяма част от земеделските площи, засети с есенници, също са под вода. Дъждът продължава да вали, за съжаление, и положението тук става все по-критично. Три-четири пъти е става. Тази година? Тази година. Кой можем да правим? Не картофи ядохме, нищо не сме, не домати, не нищо. Всичко отиде. За трети път тази вода идва той лято. За трети път. Майка ми почина даже от тази вода. С какво ми помогнат? Кокошките се отдавиха, няма кой. 2 белини и 1 прах са ми дали за цяло лято. Да се дефекцираме, да една хвани краста. А дето от глад умираме, той ни гледат. Какъв ми беше двора пълен? Ни домати, ни картофи, ни нищо нямам тази година. От хората ще просеят. Причината за редовното наводняване на село Априлово се заключава в големия водосборен район, който е от порядъка на около 100-120 квадратни километра в района на Пресиян, Александрово и така нататък. На второ място, общо взето, изсичането на горите дава отрицателен ефект и природата почва да ни наказва. И трето, което е, разбира се, в деретата, които са извън регулация, много отдавна никой не ги е чистил. Така че всичко това нещо на куп дава и този резултат. Хубавото е, че в село Априлово има създадена добра организация и хората са наясно кой какво трябва да прави, така че
няма проблеми. По отношение на днескашното наводнение, искам да ви кажа, че след като започна повдигането на нивата на Конашкото дере и на река Черни лом, спешно бяха изводени учениците от Попово в посока на Марчино и Долна Кабда. Бяха снабдени селата с продукти от първа необходимост, така че за момента няма никакви проблеми. За утре, съгласувано с кмета, при нужда, ако продължи покачването нивото на Конашкото дере, имаме готовност с машините на доброволното формирование, 2 зила 130 с фургони, да се закара хляб и всичко необходимо по селата, при условие, че пътя е непроходим за друга техника. Намираме се на Конашкото дере, където се събира големия водосбор от търговските села Пресиян и Лиляк, и което е една от основните причини за поредното наводнение в село Априлово. Сами може да се убедите, че тук отново не е почистено. За трети път тази година землището на село Априлово го виждате в какво състояние. Над 50 литра има от вчера до сега на квадратен метър дъжд. Паднал и продължава да вали. Взели сме всички мерки, за да не пострадат хора. 9 къщи са наводнени отново в Априлово, най-ниската част. Джамията, църквата също. Към 16 часа гражданска защита заедно с лот ТЕФИ ще пресечат ниската част на Априлово и ще доставят хранителни продукти на 45 човека, които са останали в горната част на селото. Децата от Кабда и от Марчино, които учат в Светлен и детската градина в Априлово, са извозени, защото очаквам пътя за Долна Кабда и Търговище да бъде прекъснат, моста да бъде залят. Имаме високо проходима техника, евентуално ако продължи дъжда, за следващото денонощие да поддържаме и тези две села, Марчино и Долна Кабда. Имаме човек, който е на хемодиализа от този район, извозене, и още един мъж, който е извозен към Шумен с сърдечна недостатъчност. Така че очаквам с прогнозите дъжда да спре и от утре да почне да се нормализира. Клапите на дигите на мелиоративното съоръжение са се задействали и по този начин водата е изхвърлена от дигата и е залято земеделските площи, които са в най-ниската част. Очаквам да се създаде проблем в село Светлен и евентуално в глубинка за Раево, не дай си Боже, и Садо. Това е, което мога да кажа за обстановката днес. Намираме се на пътя Разград-Попово, при моста на село Кърбан. Тук при нас е кметът на населеното място, който ще ни каже какво се случва, покачва се водата и каква е основната причина за това. Всички виждате какво е положението в момента в село Кардам. Поради това, че областта и напоителните системи не са си свършили работа, въпреки че кметство село Кардам и община Попов сме ги сигнализирали многократно,
за проблема с растителността. Те не са почистили коритото на река Черни лом и водата се спира в храстите. Където е почистено коритото по-нагоре, няма проблем за дигите, но тук се създава напрежение на дигите и има опасност от заливане на населеното място.